Здравейте, машинки! Продължаваме с нашата поредица Паранормално и ако случайно сте пропуснали останалите ни, знаете къде може да ги видите, особено и епизодите от Мистериозни нощи и тези двата, които излезнаха наскоро за една от най-обаданите къщи в България до Шишенци и бонус епизодът ни по случай Хелуин. Но днес ще си говорим за нещо по-различно, тъй като сме ви приготвили темата относно един от най-мистериозните обекти, които са откривани в целия свят. Може би това нещо дори е доказателство за съществуването на извънземните. За какво точно ви говоря? Останете с нас до края на епизода, за да разберете. Учените досега са изследвали много мистични сфери, но тази е може би най-мистериозната, тъй като тя се движи напълно сама, сякаш е управлявана от нещо, което има разум. На 26 март 1974 г. 21-годишният стажант Тери Бетс, баща му Антуан, който бил военен инженер, и майка му Джери отишли да огледат техните земи от щети, поразени от скорошен пожар. Фермата на семейството била близо до Джаксънвил, Флорида. По време на проверката те намерили една метална сфера с диаметър 20 см и която тежала 9 кг и 670 грама. Първоначално те помислили топката лъскав метал за останки от епохата на завоюване на новия свят от испанските конкистадори. Нямало шелове или някакви дръскотини, освен една триъгълна маркировка с размери 3 мм. Никой не знае откъде е дошла, но ако предположим, че е паднала от някъде, то тя трябва да е паднала от много ниско, тъй като е нямало никакъв кратер или нещо издълбано в земята и се предполага, че най-вероятно или е оставена там, или наистина много близко разстояние е паднала. По нея също така нямало и следи и от огъня. Тери все пак решил да вземе сферата от дома, където тя стояла през следващите 2 седмици, като обикновено парче желязо. И тогава започнали истинските странности. Оказало се, че мистериозният обект реагира и на звуци. Няколко дена след като семейството забравя, че това нещо е от тях, Тери и синът им ги събира в хола, за да им покаже какво е научил на китарата си. Съответно, като започнал да свири на нея, нещото, което било въгъла на хола, започнало също да отговаря със звук. Разбрало се също, че сферата отговаряла на някои човешки звуци, а по-късно дори самата тя започнала да издава някакви странни шумове от нея, без нещо друго тя да чува. Също така започнала и да трепти. Звукът, който се чува от нея, бил придружен от инфразвук. Кучето започнало да скимти и да си затваря с лапи ушите. Бет скоро открил, че сферата е в състояние да се търкаля сама. Ако я търкулнел по пода, тя спирала до някаква степен и после продължавала сама. И накрая се връщала като бумеранг. Един ден тя се търкалява цели 12 минути без да спира и то без никой да я бута. Оказало се, че сферата реагира на климатичните особености. Примерно, ако е слънчев ден, тя е по-активна. Ако е дъждовен, доста по-малко се движи. Или пък ако е сложена в тази сенчестата част на стаята, тя се опитва да се търкулне към слънчевата. От време на време сферата вибрирала с ниска честота, като е че ли вътре има двигател. А пък ако е сложат на някоя маса, тя обикаляла масата, но не си помислите, че буквално се върти с бясна скорост, но лека по лека обикаляла масата, но все не стигала края, за да падне от нея. Все едно, че нещо я държи, за да не се струши или да падне от някъде. Скоро обаче нещата започнали да стават още по-странни. Сферата, както си седяла самичка, започнала да се движи с цел, като спирала, започвала. Общо взето търсила някаква конкретна локация най-вероятно. Отначало това се струвало нещо смешно на Бетс, но после се притиснили, тъй като започнали да чуват и някакво жужжене от нея. Тогава семейството се оплашило много и за по-сигурно звъннало на военните. Всичко това се случва в един много тежък период между Съветският съюз и западните страни, предвождани от Америка. Затова и Бетс много се притеснили някой да не е подхвърлил този метален обект в двора им с цел да си помислят, че са шпиони към Съветският съюз. И според адвоката им, който им предложил следното нещо, да направят пресконференция и там да си кажат, че са примерни американци и нямат нищо общо с Съветският съюз. Съответно, те го направили, за да им е мир на главата и на цялата пресконференция казвали постоянно, че са примерни граждани на Америка.
След известно време семейството решили да уведомят обществеността и учените за това какво са намерили, като за начало се свързали с местния вестник. Редакцията праща фотографа Лон Енгер, а той, връщайки се в редакцията, пише сензационна статия. Скоро за тази мистична сфера разбира целия свят, а фермата им е обсъдена от репортери. Военни и уфолози от своя страна също се заинтересували от историята. Един от изследователите, Крис Берингер, също твърди, че сферата правила какво ли не пред него. През нощта в къщата на Бец започнало да се чува странна музика, като орган или нещо подобно. Вратите започнали да се отварят и затварят по всяко едно време на деня или на нощта. А семейството решава, че сферата най-накрая трябва да бъде дадена на представители на военноморските сили за по-добро проучване. След това военноморските сили на САЩ изпращат хора, за да вземат сферата и започват да правят различни анализи и стигат до извода, че това нещо не е на никой друг народ, нито на руснаци, нито на никой друг. Военните пожелали да разрушат сферата, но семейство Бец категорично отказали. В крайна сметка се оказва, че никой не може да определи от какъв метал е направена тази сфера и започват още по-големи и дълбоки изследвания, които продължават години наред. При едно от тези изследвания се прави проучване с най-силният рентген. Така се разбира, че сферата е тип матрешка и в нея има още две други. Но те не се удрят една в друга, защото малките сфери използват магнитна левитация. Повърхността си има няколко резки и няколко изпъкналости под формата на много малки, но дълги триъгълници. Дебелината на стените на всяка една от трите сфери в гюлето матрешка е между 1,09 и 1,14 см. Разбира се, тя може да падне от масата без да се повреди. Общо взето резултатите показали, че това нещо е от нерождаема стомана и много силни и устойчиви материали. Сферата не била радиоактивна, а военните не я препознали като нещо тяхно и семейство Бец решили, че това най-вероятно е извънземен предмет. В същото време жълтият вестник National Enquirer обявил, че ще плати 10 000 за най-доброто научно доказателство, че съществува НЛО и 50 000 щатски долара, че НЛО с извънземен произход. И семейството естествено решава да дадат сферата на този вестник с идеята, че ще спечелят някакви пари, а то тия пари на това време били доста, а и в същото време, че ще наемат учени, които да изследват тази сфера. На 20 и 21 април 1974 година тази сфера била много известна, обаче Бец не видяли нито пари, нито нищо, а топката дори не може да се докаже с какъв произход е. Членът на комисията доктор Джеймс Хардър, правейки известни изчисления за плътността на елементите на сферата, стига до заключението, че в нея има нещо с атомен номер 140. Като имаме предвид, че в природата най-тежкият елемент е уран с атомен номер 92, а синтезираните елементи са номерирани до 118. 3 години по-късно на Международния конгрес за НЛО в Чикаго, Хардър уплашил всички. Той казал, че ако някой се опита да отвори тази сфера, ще се задейства някаква верижна реакция и ще стане някаква експлозия като от атомна бомба. Освен това, тя може още да е под влиянието и контрола на извънземните, които не желаят тя да бъде пипана и евентуално ако някой тръгне да се опитва да разбере какво има в нея, те да се ядосат повече и да станат още по-лоши неща. Според него ядрото е съставено от непознат елемент от Менделеевата таблица, който е най-тежкият в природата и е по-тежък от всичко познато до момента. Той отново напомня, че по никакъв начин не трябва да се отваря сферата, за да не станат катаклизми. Джей Бренън от Националното географско дружество в Арлингтън успява да се добере до мистериозния обект и да му направи няколко изследвания. Слага го на стъкло, което започва постепенно да вдига и открива, че сферата въпреки това не пада, а сякаш стои и се опитва да разбере на какво положение. В един момент стъклото застава под 45 градуса, а сферата вместо да пада надолу, тя сама се покатерва нагоре. Бренън смята, че тази сфера е една от много такива и е пратена тук на Земята, за да може да ни шпионира. Той смята, че такива обекти са свидетелство за съществуването на някога високо развита цивилизация. Дали е плод на развитието на местни интелигентни общества или извънземни пришелци. А пък може и да е сонда, която изпраща данни на някакъв друг свят, но толкова напреднали технологиите нямаме и затова да не може да ги разберем.
Други учени пък твърдят, че тази сфера си е напълно земен и съвременен обект, или пък един много добър фалшификат. В този момент семейство Бец изчезва заедно с сферата. Никой не може да ги намери, както и мистериозната им сфера. И до днес не се знае какво се случва нито с семейството, нито с сферата. Да ни би да са отвлечени от някой. Вие как смятате? Машини, това беше епизод. Надяваме се отново да ви е харесал. А моето мнение по тази тема е, че най-вероятно сферата, поне четах и някъде, е, че е някакъв декор от филм и не е истинска, но въпреки това наистина как са се случвали тези неща, да издават такъв звук, да се движи сама, общо взето много необясними паранормални явления, както обичам да казвам. Но пък ако е декор от филм, най-вероятно е направена така и в самият филм да бъде по този начин, така да реагира и така да се държи. Но пък аз не се сещам за такъв филм с такава сфера и не знам, може да е добра реплика, също такива мнения четах в интернет. Но интересно къде е в момента. Никой не знае, само има някакви теории, но много интересно. Общо взето всичко, което намерихме за този мистериозен обект е може би до 80 някоя година. След това се губят следите. Все едно са се изпарили. Вие какво смятате? Според вас наистина този обект реален е, дали има извънземен произход или е нещо повече? Напишете ни по един коментар. Моето мнение е, че може би или тази метална топка е от някоя скала, образувала се преди много години, някой е намерил и я преместил, или ако тогава са имали достатъчно знания, за да направят толкова интересна сглобка като матрошка, няколко метала, които левитират вътре, доколкото са описанията. Ако са имали познанията, може би някой го е направил с чисто експериментална цел. Но все пак няма как да разберем, защото това се е случило преди години, следите тотално са изчезнали, така че може да си оставите вашето мнение наистина какво според вас е правилното или как вие мислите, но до реалистичен отговор няма как да стигнем по въпроса. Това беше и нашето мнение. Отново, както ви казах, надяваме се епизод да ви е харесал и ако имате идеи за видеа от вкъщи без значение от чужбина, от България, давайте ни ги отдолу като коментар. Също и да посетим някакво място за цяла нощ, но все пак да има и някаква история, тъй като доста ни ги пишете, но просто да има и нещо, нали, като история, за да се хванем, както се казва. Това беше от нас. Чао и до нови срещи! Чао, чао!